проблема съществува от години. Още както бях на 10 години, опашките бяха все толкова дълги, идваха, стигаха до Мартен, до Сандрово, в двете посоки. Значи, сега съм на 40, вече 30 години проблема съществува. Ако някой е казал, че няма проблеми или е оправен, е излагал. При нормално движение стигам за не повече от 15 минути от Мартен до центъра на Русе. При този движение някой път се стига и до 2 часа. Алтернативата е цялото движение се пренасочи през Николово, сел Николово. Може би около половин час. Не си представям как се чувстват. Не си представям как се чувстват гражданите на сел Николово, които цялото движение и камиони и автомобили да се пренасочат там. Ами, да, за колелото. Вече имаме алтернативно придвижване до града. Стигаме по-бързо с колелата, вместо с МПС-та, с автомобила. Поне избягваш всякакви задръствания. Ще ми отнеме около 30 минути да стигна до Русе, вместо 2 часа с автомобила в задръстването. Ами днеска излизаме, да, за да покажем, че повече не можем да търпим такова нещо. Сутринта от 6 до 8.20 не може да се стигне 6 км да се изминат. 2 часа и 25 минути. Така че просто някой трябва да вземе мерки. Да дойдат да кажат, да дойдат тук при нас и да ни обяснат, да ни заведат, да видим къде са буферните паркинги. Къде са? Нали, вие минахте ли, снимахте ли? А, така, къде са буферните паркинги? Това ли е буферния паркинг? Да не можем да стигнем до работа, да не можем да се приберем. Значи стана катастрофата на 28 януари. Затворихме с мантинели и приключи темата. За тях това е решението на проблема. А че го изместихме на разклона за Мартен, не е проблем. И че тук маса народ не може да стигне до работа. Значи това не мога да го приемем за нормално. Много е ясно, че когато има задръствания, работещите не могат да отидат на време на работа, учащите се не могат да отидат на време на училище. Налага се да пътуваме през други селища, за да достигнем до локацията, до където сме тръгнали. Това неудобство е причинено от, освен от тировите, и от недоглеждане на работата от някой служител. Не знам точно кой. И смятам, че това безобразие трябва да му се сложи край. И ако това продължава, смятам, че протестите ще продължат. Хората вече негодуват, защото не могат да стигнат до работници места, не могат да отидат до областния или общинския център. Хората вече им писнал на обещание, искат да се вземат адекватни мерки, за да могат евентуално те да минават безпрепятствено до град Русе. Но само обещания, преди няколко месеца се събирахме и аз присъствах на тази комисия, където се взе решение, че колоната от тежкотоварни автомобили от булевард Тутракан ще се премести на булевард България. Но може би заради пандемията се удължи срока, трябваше може би март месец, доколкото знам да се премести, но вече сме юни. Факт е, че тировете продължават да се редат посока Силистра и никой не взема никакви адекватни решения. Няколко дена беше безобразно пътуването ни до Русе, за няколко часа се пътуват 5-километровата отсечка. Да не говорим, че хората търпат и санкции на работници места поради усложнената пътна установка, не могат да стигнат до работните си места. Сме провеждали разговори с общината и с областта, както винаги, само обещание, че ще се случат работи, че сега причината е може би ремонта към Мездра, но в цял свят се правят ремонти, това е много хубаво, нека да продължат да се правят и ремонти, все пак е хубаво, когато се асфалтират и се правят пътища, само че не е приятно и не е хубаво да бъдем отделени от областния град.